и ви се изпраща това, което желаете. Мисля, че сме доказали за 3 години на пазара, че изключително много държим на перфектния сервис. Един реверанс от такси пропуснах да кажа още при сядане. За всеки от вас има рекламни материали, плюс подарък на система. Значи, благодаря. Искам да кажа още нещо и давам думата, така, като лекар с лекар, да си говорите с доктора и да задавате въпроси. На това е задължително да се съхранява в хладилника. Това ви моля. Задължително да съхранявате в хладилника. Не е нужно да му стои 10 дни отгоре на това. Естествено, ще тече. Тогава е много опасно обаче, ако тече. Тогава каквото и да правим, да го обезопасяваме, не можем да го направим. Иначе избелването било на 100%, но много ви моля, съхранявайте в хладилник между 4 и 12 градуса. Е записано, има го и в началото на самата презентация, между 4 и 12. Слушаме ли, задавайте въпроси, питайте. Сега, нещо друго искам да ви кажа. Тоест, това вече зависи от възможността и от всеки общо взето как му е практиката. Обучете се един човек да прави избелване. Това не е избелване, което трябва да го прави задължително лекар. Тоест, ние при нас така е устроено всичко, че ние си имаме една сестра, която го прави тяхно нещо. Тоест, ти не можеш да си изгубиш, днеска да кажем, нанасянето на гела, изолацията, приготвянето на цялата система, това ще отнеме 1 час. 1 час, за да направиш едно избелване, сега зависи какво ще сложите като цена, обаче според мен не е оправдано. И ти какво слагаш гела, стои той така, ако няма стои стол, супер загуба на време, пък и сам няма как да го направиш. Така че, според мен, чисто практически трябва някой човек или сестра, или знам ли аз кой да обучите, който да го прави. Защо си можеш да фаниш? Да, можеш. Да кажа още нещо, извинявам се, докторе. Всяка канюлка има вътре капач. Значи, гела, който ви остане и желаете да го съхраните за следващия пациент, ако ви остане, затворете го добре и го сложете в канюлка. Това е всичко. Нищо повече. Сега проблем, който може да възникне, ще може ли да изкараш тези снимки? Имайте предвид, че преценката на оцветяването първата. Не тази. Значи това нещо няма как да изкажете. Разбирате ли, то просто... Значи има си лимит. Ама това нещо трябва много добре да се прецени в началото. Тоест не да дойде той, да кажем и да каже, ами, какво искам аз да, искам да си избелва зъбите, защото при въпроса задаваща на хората какво бихте направили първо, за да направите една, в смисъл да ви изглеждат по-добре зъбите или хубаво смитки, той казва, искам да си избелва зъбите. Обаче да дойде той да ви каже, искам да си избелва зъбите и ви да му кажете, ще имате резултат от това нещо, просто не е реално. Има си неща, които си имат лимит. Тоест, знаете, че в жълтата гама оцветяването най-лесно се подава. Сивата по-трудно, тетрациклина най-големия проблем. Сега някои автори казват, че избелването може да продължи 1 година. Имайте предвид, че едно тетрациклиново оцветяване първите 3 седмици от избелване вкъщи може да няма никаква промяна. Тоест, това следващото снимка. Ето тук съм ви дал няколко тетрациклинови оцветявания в началото, долното по-силно, другите в лека степен. Така че това нещо трябва да се обясни в началото и да се каже, че просто си има лимит. И трябва да прогнозирате това, което ще се получи. Много често вие му правите избелване, той стои на стола и казва, ама те зъбите ми бяха същите. Мой съвет. Ако усетите, че пациентът е така, започнете първо с едната челюст да избелвате. Избелвайте горната само. Почти няма случай, в който да избелвате една седмица с домашната система и да няма резултат. Ако го усетите, че това е така, оставете му само едната челюст да избелва и мислете си някакъв претекст, искам да избелвате първо горната челюст. Защото той идва после и казва, ами доктор, аз на тези зъбите ми стоят един и същи цвят, а вие не можете да му слагате разцветката и да кажете, ме това беше преди. И си има някакъв лимит, т.е. да не може да се избелват някаква неограничена степен. И още повече, знаете, че когато се получи транспарентно, за да не изглежда толкова бяло, колкото ли си искат. Другото, което хората правят голяма грешка. Тоест ние говорим тук за интензитет на белия цвят. Не говорим от черно да стане бяло. Някъде в листовките пише, очаквате избелване на зъби от 6 до 10 пъти. Какво значи това нещо? Значи, те си го представят по съвсем различен начин. Тоест ние го виждаме по един, пък те го разбират по съвсем друг. Оцветяването от флуор, т.е. прекомерната доза флуор, която се вкарва в зъбите, се получават белезниква и петна. Значи това не се е избелва. Това няма как да се направи. Как стои въпроса след това?
трябва да обясните на пациента следното. Имате предвид, че тъй като се получава, зъбът се дехидрира по време на самото избелване, т.е. особено ако използвате лампа. Между другото има някои автори, които казват, че няма особен ефект лампата върху избелващите продукти. Тоест, ние получаваме една дехидрация на зъба, той изглежда по-светъл, получават се няколко пъти даже по-силни от петна. Тоест излизат, които не сме ги виждали. Просто му казвате, че това нещо като петно, вие не можете да му повлияете. Тоест, той може да си избели зъбите, то ще изглежда, няма да изглежда чак толкова бяло, защото другото структура, даже няма да се слее абсолютно. Му казвате, че единственият начин, който може да стане, това нещо да се отстрани. По начин, по който вие прецените. Точно така, да. Нещо друго, което ви кажа, аз мисля, че и оттатък може да започват вече. Така че ако имате някакви въпроси или нещо искате да ме питате, ако мога да ви отговоря. Значи до 14 годишно. Така. Относно големината на... Тоест, при децата знаете, че пубната камера е доста голяма. Казва се, че няма отношение това нещо. Но под 14 години не се използва. При бременни не се използва и при кърмачки. Няма клинично доказано, че има някакъв ефект, но те се застраховат. Тоест, имайте предвид, че за да се пусне това нещо, т.е. избелващите системи идват от Америка. Значи те са имали 5 години срок на проучване, дали са някакви ужасни пари фирмите, за да могат това нещо да се пусне на пазара и не може те да си позволят това да има, т.е. да уврежда емайл или да го разтапи, или да... Още не повече за Швейцария, извинявам се, доктор. Това е държава, която доктор грижи глави за човешкото здраве, че не могат да произведат нещо, което да руши здравето на пациентите. В никакъв случай. Поне аз съм уверена. Не, защото доста смисъл, аз избягах на една пациентка зъбите и тя слуша някъде и те погледнали и казали, разтворили си се емайл. И тя ми вика, но тя ми казва, че ми се е разтворил емайл. Масово го мислят това. И общо взето, смисъл, тук лекарите са по-консервативни относно целият процес на избелване. Тоест, преди фирмите нищо не продава. Тоест, преди 3 години. Да. Сега общо взето явно нещата са променени, повече от хората са осъзнали, че... Така наречено да се активира, след като пуси да речем 5 минути или 7 минути върху зъбната повърхност, да се разбърка, грубо казвам, с една пътеца. Минето това, което е... Понеже моето наблюдение понесе, че той шупва така и все едно не действа. Точен контакт. Значи действа между... Значи този, който е в кабинета, действието му от 20 до 60 минути, т.е. действа в това време. Действа не е задължително това, но на 15 минути го сменявате. Не е нужно да го бъркате или да го пипате, да го само издърпвате капката да се съединят. Не е нужно нищо повече. Ако видите вече няма контакт, трябва да има път. Да се разбърка. Трябва да се миксира, за да... На Аксис не е нужно да го гачат. Не, те препоръчват, не. Те правят демонстрации и държат да не се пипа въобще гела върху зъбите. Как се активира? Той се миксира сам, не е. Той се активира при контакт с повърхността. Да, при контакт с повърхността веднага се активира. Тя повърхността нищо не му влияе. Те само помежду си с двете съставки се активират. Повърхността е индиферентна. Ма кои съставки? То е една. Една съставка ли е, бе? Не ли е берел с двете към, с две шприци в момента? Не. Значи, чакайте да се разберем нещо. Хидроген и карбамид пероксид са две неща, които са в различни шприци. Значи, това, което правите в кабинета е хидроген пероксид. Тоест, то няма друго. Когато той се докосне до структурата на зъба, той освобождава кислород и общо взето кислород е активната част на пероксида. Няма друго активно, няма нужда да го бъркате. Тоест, ако вие виждате, че това нещо се отделя по някакъв начин от зъба, в смисъл това нито аз съм си го измислил, нито общо взето не. Това е начинът. Да, в смисъл, то действа. Но някой път наистина слагате по някъде няма ефект. Аз съм имал такива случаи, 10, да кажем. От избелването в офиса. Просто няма видима разлика. Има някой хора, има много голяма разлика. И какво правим тогава, защото аз също имам такъв случай, имам проблем с това. Затова ви казвам, добре трябва да прецените самото оцветяване. Няма как да си избели това от 15 минути, имайте го предвид. Каквото и да сложите, няма как да го изберете. Давате ли се системата вкъщи, може да избелваш 10 дена с сиви зъби, пак да няма резултат. Да, това направи, аз също дадох и домашни но няма случай, при който да избелва, да кажем, 2 седмици в домашна система и да няма ефект. Така че при всички случаи
преценката в началото трябва да е много добра. Да, не предупреждавате пациента, извинявайте доктор, че все пак при него тройна силизирането, не продължава да ги това всички, след това пак и така, докато постигне ефект. Може ли да питам? Да, разбира се. Аз прочетох тук, че ако се използва лампа 5 минути... Не, докторе, не. Изрично швейцарците идваха тук, коментирахме, не е 5. 15 минути е без лампа, 13 минути е с лампа. И така му писано. Да, знам, че пише, ще ме извините. Ще им кажа да го поправя. Нека да го поправя, защото... Няма проблем, ще го поправя. Много пъти написано за дискретацията и Според мен да. клиници. Но казват, да, че Да, ускорява се процеса на отделянето на кислород. Другото нещо. Имайте предвид, че 10 дена след като сте правили избелване, не може да има ефект на полимеризация от лампата. Тоест, ако сменяте някакви пломби във фронта, имайте предвид, че има ли кислород вътре, това не може да полимеризира. Абсолютно. Така че трябва по 10 дни да се изчака. Така и така трябва да чака да стабилизира на света. Да, но да кажем, защото някои дават, т.е. искат да се избелва, т.е. да си сменят пломбите и общо взето да работите върху зъбите. Имайте предвид, че 10 дни след това, да, 10 дни след като се свърши няма да е ефективно. да слушам. Няма да има адхезия с бонда. Ами, Няма да стане... Не. Полимеризацията не е активна. Тоест, лампата не може да полимеризира бонда и всъщност връзката между зъба и самата обтурация няма да е ефективна. Хибридизацията ще бъде нарушена или не? Да. Не е много вярно. Трябва да кажа, че не е много вярно, защото ние имаме огромен опит от самото начало, да кажем, с другите системи. И това, което Стефка Здравкова сега прави, това е наистина много сериозно и аз много сериозно го одобрявам. Тя е просто един перфектен дилър. Но опита, самата практика, която имаме, която е доста сериозна. Аз съм доктор Гачев и Нью-Йорк. И показва, че живота е малко по-различен, отколкото науката. В смисъл, че значи, гела първо не се активира от повърхността. Той се активира, защото са две съставки и фактически те като се миксират с този смесител, тогава се активира. Самата повърхност на зъба е индиферентна към гела. Хубаво е наистина, че тази именно фирмата, как се казва фирмата? Аксис. Това на Аксис ли е? Както да е. Аксис го представя. В смисъл, гела е на Аксис, да. Че е сложила смесител, докато другите фирми не слагат смесител. Сериозен, така че това е наистина един огромен плюс. Сега, много е важно според мен да се темперира гела преди избелване. Значи, рязко се намалява ефективността на гела, ако се извади от хладилник и се ползва директно. Абсолютно правилно. Значи, ако не се темперира, около 60-70% се намалява активността, значи насенния кислород просто се отделя много по-трудно задействат именно тези варианти на отделяне на насенен кислород. Така че хубаво е да се темперира непременно. Проблема с болката е много сериозен и в даден момент имаме огромни неприятности. За съжаление. И има разни жени, дето вият като кучки и не търсят да ни тепат над вечер, защото обикновено ние им даваме премедикация с 2 таблетки норофен или аулин и ги съветвам всички, които избелват, да започнат с това, защото иначе може по средата на сеанса да се получи пробив и пациента да стане и да почне да, независимо, че има и плацебо ефект, така, но си има и реална болка и много малко хора, не може да се предвиди кой колко ще го боли, не може. Много малко пациенти нищо не чувстват. За щастие има и такива. Но въпреки това, някъде чувствителността от тази хиперемия, която настъпва явно в пулпата от този процес, явно настъпва хиперемия в пулпната камера и те А и С влакната в тубулите се активират и започва наистина една допълнителна болка и понеже зъбите са вързани така иначе последователно, става натрупване, което този сигнал много силно, така се каже,